I am very happy to be here in Sofia. It's my first visit to Bulgaria. So I'm very, very excited about that. Short visit today, and then looking forward very much to coming back in September for the event. Кратка визита, само днес съм в България, но с голямо нетърпение чакам шоуто през месец септември. Добре, разбрано. Олег Вилинов, който е президент на Българската федерация по снукър и един от хората, без които това шоу нямаше да бъде възможно. Той ще ви разкаже малко повече подробности за това, което ще се случи от 5 до 8 септември. Здравейте и от мен. Мисля, че повечето от вас вече са запознати, но все пак да повторя. От 5 до 8 септември Ебект 11:30 шоу ще се състои в България за втори път. Миналата година беше между Марк Селби и Рони О'Съливан. Тази година ще е между двамата най-големи в спорта, несъмнено. Това ще е върха на шоуто. Стивън Хендри срещу Рони О'Съливан. На 5 започваме в Пловдив. На националния празник на България на 6 сме в София в зала Универсиада. В Пловдив сме в зала Колодрум. На 7 отиваме във Варна в зала Конгресна. А на 8 сме така малко експериментално, според мен много интересно и общо уникално събитие, което ще се получи на открито в летния театър в Бургас, който има подвижен покрив и по този начин позволява да поемем риска да завали дъжд. От мое име, от името на спортния клуб Оли Снукър, от името на федерацията, искам да благодаря на FBET за това, че те са наш генерален спонсор и ни подкрепят за събитието, както и на всички общини, в които ще се проведе турнира, тъй като без тази подкрепа нямаше как да се справим. И естествено да благодаря на всички фенове, които вече са си купили билети, тъй като вече около половината от залите са заети. Не можем да продаваме билети за 20 минути, но пък мисля, че въпреки това залите ще се напълнат с фенове на снукър. Така че за тези, които не са си купили билети, все още има такива. Побързате, защото най-хубавите места почти са изчерпани. Общо това, което мога да кажа като нова информация, Стивън Хендри наистина е много бързо тук, утре се заминава на обяд, защото има доста ангажименти. Искам да му благодаря за това, че отделил времето си да дойде в България, макар и 3 месеца по-рано. Много е важна тази подкрепа от негова страна за нас, тъй като съм сигурен, благодарение на вас, журналистите и неговата визита, това събитие ще стане достояние на повече хора. Благодаря. Благодаря на Олег. Господин Илканев, който е маркетинг менеджер на FBET, основният спонсор на преварата. Господин Канев, някой думи от вас? Здравейте, малко по времето в присъствието на звездата, най-голямата за снукъра. Само ще кажа няколко думи, че за нас е изключително чест да посрещаме най-голям в този спорт и направихме всичко възможно да направим всички зрители на снукъра, всички любители на снукъра и на спорта като цяло в България да могат да наблюдават един огромен двубой. За нас е удоволствие, че 5 година си партнираме с Снукър Федерацията и че за втора година провеждаме това събитие 11:30 шоу. Няма какво повече да казвам, може би е най-добре да задават своите въпроси към Хендри, то ще бъде по-интересно. Колеги, имате думата за въпроси. Играл ли сте някога на открито? Have you ever played outside snooker? I played pool in China. Outside. Snooker, no, so it'll be first. Играл съм пул в Китай на открито, но снукър не, така че това ще бъде първия път. Historical moment. I'm from Scotland. We cannot play snooker outside in Scotland. Аз съм от Шотландия. Ние не можем да си позволим да играем снукър на открито. Този формат 30 секунди за удар не дава ли предимство на Рони? The format 30 seconds shot clock. Do you think it gives advantage to Ronnie? Not really. I think the 30 seconds is long enough for me. I think Ronnie will probably win anyway because I don't play anymore, and he's still one of the best players in the world. So even with the shot clock, he's still the favourite to win. But no, 30 seconds. Even though I'm very old, I should still be able to play this. Не е малко. 30 секунди също достатъчно време, за да мога да изпълня удара, но въпреки всичко, дори при този формат, Рони ще бъде фаворит. Той най-вероятно ще спечели, защото аз вече не играя редовно, като той остава един от най-добрите в света. Но въпреки това смятам, че 30 секунди ще са достатъчни за време да изпълня удара си. Заповядайте. Sorry, I forgot I spoke too long. Sorry. Как се вкарва легендата Стивън Хендри в България? Към господин Хендри, как
Стивън Хендри се запознах при първата ми визита в Англия, т.е. втората явно, за Мастърса. И от тогава непрекъснато се чуваме и си говорим, че трябва да направим матча. По различни обстоятелства това не се случва. И от наша страна, и от негова страна многото ангажименти, които той непрекъснато поема към Китай, след като приключи кариерата си. Но си, в крайна сметка, времето си дойде, както се казва, всяко нещо с времето си. И мисля, че в най-правилния момент направихме, както се казва, кулминацията на всички събития, които сме правили до момента. По-скоро така малко изпитвам страх от това какво трябва да направим след това, защото вече правиме матча, който е мечтан за всички зрители. Вече има коментари във Фейсбук, кога ще видим такъв матч в Англия. Просто защото Рони и Хендри в момента на едно място е уникално събитие. А иначе, както виждате, Хендри е страхотен човек, така че не беше трудно въобще да направим тази среща. Единствено беше въпрос на това да намери време в своята програма, за да дойде до България. How the idea of playing in Bulgaria was born, and was it a difficult decision for you to come here to play? No, not at all. I actually, over the past 1 or 2 years, because I work on TV for snooker, I start to miss playing. I didn't play so much for the last 4 or 5 years, so opportunities like this to play snooker with one of the best players in the world, especially somewhere I've never been before, was a very good invitation for me. Не беше трудно решение за мен, тъй като през последните години основно коментирам снукър по телевизията и нямам толкова възможност да играя. И когато се отвори такава възможност да играя срещу един от големите играчи, още повече пък на място, където не съм бил, решението да приема поканата беше лесно. Заповядайте. Господин Хендри, какво мисли за идеята да бъде въведен часовника в всички турнири на професионално ниво и това ще промени прекалено много играта? What do you think about the idea of adding the shot clock in all professional tournaments, or it will change the snooker too much? I think, I think in ranking tournaments, I don't think this will ever happen. I just think it changes the whole sport. 1 or 2 events, like special events, is good, but for the major events, I don't agree with this. Не мисля, че ще бъде въведен в ранкинг турнири. Мисля, че никой няма да стане, защото променя прекалено много същността на играта. В някой друг отделен турнир, демонстративен такъв, е възможно, но като цяло това ще промени твърде много играта и затова не мисля, че някога ще бъде въведено. Отвядай. Господин Хендри, още са пресни емоциите от световното първенство, където Марксел изпечели трети титул. Заговори се, че може даже да преследва вашия рекорд по титул и да наложи доминация подобна на вашата. Мислите ли, че е възможно? There are many talks about Mark Selby chasing your record. Do you think it's possible for him to achieve 7 titles, and do you think he can be such a dominant figure like in your time? I honestly think that Mark Selby could be world #1 for maybe 10 more years, because not only because he's a great player, but because I don't see anyone else now challenging him consistently. Maybe Judd Trump wins 1 or 2 tournaments but doesn't do it consistent. Neil Robertson doesn't play so well. O'Sъливан doesn't win so many. So yeah, where is the challenge coming from? So yeah, he can be the best player for many years to come. Аз определено считам, че Марк Селби може спокойно още 10 години да бъде без прекъсване номер 1 в световната ранглиста по ред причини. Първо, той е най-постоянният, но второ, кой ще бъде този, който ще го предизвика. Джуд Тръмп печели 1-2 турнира, но не играе достатъчно дълго на високо ниво. Робъртсън вече не играе на толкова високо ниво. О'Съливан вече не печели толкова често, така че откъде ще дойде предизвикателството? Някой от младите китайци може? Someone from the young Chinese players? Possibly, but Ding Junhui is still miles ahead of every other Chinese player. He's still by far the best. I haven't seen, although they're very talented, I haven't seen anyone that I think, wow, he's going to win many world championships. Трябва да ви кажа, че Дин Джунhui е много по-напред от всички китайци в игрово отношение. Да, има много таланти в китайския снукър, но в момента не мога да кажа за даден играч, че той ще спечели много титли в бъдеще. Понеже господин Хендри доминира през 90-те години много и според него има ли нужда снукър от такъв хегемон, какъвто може би ще бъде Марк Селби, или е по-добре с по-изравнени сили? You're a
complete dominant player in the 90s. Do you think if Selby comes close to your dominance, it will be good for the snooker, or it is better to have more challengers? I think it's good to have one dominant player in a sport. I like in any sport, and in golf Tiger Woods is my hero, and he would win everything. In tennis you have maybe Nadal, Federer. So I think it's good to always have one guy who is a little bit above everybody else, and then you can see everyone else has to rise to the challenge. Според мен е добре да има един доминиращ играч, защото да вземем, например, голфа, там Тайгър Вудс, който беше мой герой. Той печелеше всичко. В тениса имахме Федерер и Надал. Има и други подобни примери, но за мен е добре да има един играч, който се откроява над останалите, който е над тяхното ниво, така че да бъде цяло, в която те да преследват като ниво. При честите му визити в Китай, виждали колко китайците популяризират този спорт и възможно ли след време да имаме една китайска доминация, каквато в момента имаме британска, разбира се. Китайците дали се превърнат в новата световна сила, ще изместят ли британците? Do you see in the future a possible Chinese domination in snooker, and do you think that China can be the dominant force like Britain is now? I certainly think in the UK we don't have many young players coming through, like 16, 17, 18-year-old who you look and think he's in the future he could be champion. At the moment all the young talent is Chinese, so you could be right, in maybe 10, 15 years they could be the top 16 players in the world, could be 8 or half of those could be Chinese. Тъй като във Великобритания няма много играчи на по 16, 17, 18 години, за които да се каже, че са талантливи и че могат да бъдат следващите големи звезди на снукъра, докато в Китай има много таланти, да, може да се окаже, че сте прав и след 10-15 години, може би 8-9 човека от топ 16 да бъдат представители на Китай. Смятате ли, че снукъра трябва да стане олимпийски спорт? Do you think snooker can or must become a part of the Olympic program? For me, if I was still playing, it wouldn't. The most important tournament for me would be the World Championship at the Crucible. Just for me being a snooker player, I don't see snooker as being an Olympic sport. That's my personal opinion. I think I don't think there's enough countries competing at a high enough level. Still, you're either from the UK. We have one from Australia. We have Chinese. So there's not enough countries to justify, I think, being an Olympic sport yet. Личното ми мнение е, че снукърът не може да бъде част от олимпийската програма, тъй като все още няма достатъчно страни, които имат играчи на високо ниво. За мен лично, ако аз бях играч, най-важното първенство винаги би било световното в Крусивъл. Това е моето лично мнение. Може би, когато дойде моментът да имаме играчи от повече страни, и това ще стане, но за момента все още имаме повечето играчи от Обединеното кралство, имаме един австралиец, китайци, но все още географията е твърде скромна. След малко. Кой е най-паметният ви мач срещу Рони О'Съливан и защо? Who is your most memorable match against Ronie O'Sullivan and why? There's so many. Okay, I'm going to pick one that I won. Perhaps I played in a final. It was in the UK called the Charity Challenge. It was first to 9. I was 8-2 ahead. Then Ronie came to 8-8, and in the final frame I made a 1-4-7. So that's probably Много са мачовете, но ще избера един, който спечелих. Това беше на Charity Challenge. В финал 9 от 17, водех с 8-2, Рони изравни 8-8, направих 147 в 17-тия фрейм и спечелих. Ще има ли досег с българските играчи сега или през септември? Ще могат ли да поиграят малко? We will have training with Bulgarian players now or in the future. Will they have a chance to play with you or have some tips? Well, I mean, hopefully, I don't know if we'll have the opportunity in September to see local players. To maybe we'll try. Maybe it's tough schedule. It's a maybe tough schedule, but to see their skill. Yeah, it'd be interesting. Yeah, and if I can give any advice, then I will. Yeah, of course. Не знам, програмата през септември е доста натоварена. Надявам се да ги видя как играят и ако мога да съм полезен с някакъв съвет, с удоволствие ще го направя. Други въпроси, колеги? Още няколко думи за Рони О'Съливан, ако може да каже, в това дали все още смята, че той е най-голямата звезда в снукъра.
снукъра и дали ролята му не се почва да се променя от един Чиримон, по-скоро към вече една звезда с по-скоро посланически статут на снукъра и дали това според него по някакъв начин може да промени самата игра, фигурата на роля. Do you still think that Ronie O'Sъливан is the biggest star in snooker, and whether his role now moves from a dominant player to more of an ambassador of snooker? I think he's still the most popular player in snooker. I think he's the player that throughout the world, I think still everybody wants to watch. He's the most talented player, and if he plays his best, he can still win many more tournaments. So definitely, yeah, he's still, wherever I go in the world, in China or the UK or Bulgaria or anywhere, people say Ronie O'Sъливан. So even though Mark Selby is the best player, the world #1 by a long way, and the world champion, I think Ronie O'Sъливан is still the biggest name in snooker. Рони О'Съливан без съмнение все още е най-популярният играч, където отида по света, в Китай, в Обединеното кралство, в България, всички казват Рони О'Съливан. Той със сигурност е най-талантливият играч и независимо, че в момента Марк Селби е номер 1 в световната ранглиста, световен шампион и води с много пред всички останали, Рони О'Съливан продължава да е най-популярното име. След Хендри, Хигинс, Магуайр, коя е следващата шотландска звезда? After Хендри, Хигинс and Maguire, who do you see as the next Scottish star in snooker? That's a difficult question. I don't know. I don't think anybody. Anthony McGill did win one tournament, but then he's gone down now. So I really don't. It's sad to say because in Scotland we don't have much success in sport. We're not very good at many things. But snooker we've been very good. So it's sad to say after when Higgins and Maguire stopped playing, I don't know who the next one is. Това е труден въпрос. Антони Магил спечели два турнира, за съжаление падна напоследък в ранглистата. Това е жалко, защото в Шотландия не сме особено добри в много спортове. Tennis. We have Andy Murray. Тениса имаме Анди Мъри, но не сме добри в много спортове. Снукърът беше един от тези и за съжаление трябва да ви кажа, че когато Хигинс, когато Магуайр спрат да играят, за съжаление не мога да видя някой, който ще ги замести. В тениса има една статистика, примерно Федерер с Надал колко пъти са играли, какви победи има. Между вас двамата какво е съотношението? Имате ли такава информация? What is the score between you and Ronie in career matches? Who has the advantage? Do you know the exact? I have no idea. I think maybe Ronie maybe has the advantage because the latter part of my career, he won more. In the beginning part, I was winning more, so we'll check now. I'm sure. I think Ronie is ahead. Нямам точен резултат, защото предполагам, че към края на кариерата ми Рони печелеше доста срещу мен, така че той би трябвало да е напред в това отношение, но си признавам, че нямам точна статистика. Мога да ви кажа след малко. Продължим с въпросите през това време. Има желащи? Заповядайте. Искам да попитам само дали ще има някакъв допълнителен емоционален заряд в този двубой, защото все пак това е шотландец срещу англичанин, битката за Британия, знаеш. Will there be more emotions involved in these matches as it is England against Scotland, battle for Britain? No, I don't think so. I think I'm just looking forward to the challenge. As I say, Ronie is still one of the best players in the world, and I don't play, but it doesn't mean that I think I'm going to not try. I'll still try to play my best snooker and enjoy the experience. England and even when I was the #1 player, I didn't think England, Scotland. When I played someone, I never believed like this. So I just play for me, not for my country. Не, дори когато аз бях номер 1 в световната ранглиста, аз никога не мислех, аз съм англичанин, аз съм шотландец срещу мен англичанин. Аз играя за себе си, не толкова за Шотландия срещу Англия, така че в това отношение не, но това не означава, че няма да успея. Между другото, вече имаме статистиката, за която стана дума. Показателите са 30 победи за Рони О'Съливан срещу 21 за Стивън Хендри при 5 равенства, които има между тях. И разбира се, последният матч е изигран през далечната 2011 година, тъй като няколко години след това, всъщност друга години след това, Стивън Хендри прекрати с своята професионална кариера. Други въпроси, колеги?
Okay. Занимавате ли се с подготовката на млади играчи? Вие? Are you involved in training of young players? No. It's one of my I think ambitions. I think is to have maybe Stephen Hendry academies around the world, maybe trying to teach young players. But at the moment, no, I have no involvement in coaching. Не, една от моите мечти е да отворя академия Стивън Хендри за подготовка на бъдещи млади играчи, но в момента не съм заед с тренерска дейност и не се занимавам с това.